Добър вечер! На 13 март започва централната емисия новини на Агро ТВ. Аз съм Светла Стефанова. Вече трета година Мартин Петров отглежда 40 пчелни семейства. Насочил се към пчеларството първо като хоби, но постепенно го превръща в сериозен и отговорен бизнес. По думите му, вносът на мед от Украйна срива цената на родната продукция, която в края на миналата година се е движила между 3,50 лева за килограм и 5,50 лева за килограм. Влиза украински мед, аржентински, бразилски, китайски, който се внася, импорт, реекспорт и това нещо води до понижаване на българското качество. Той излиза като друг продукт, като ресурс български, като той не е такъв. Влизан за 2-3 лева примерно, излиза и съответно никой няма интерес да купи български мед за 5 лева примерно. Пчеларството е див Тексас, държавата е казала, според мен, оправят се, спасяват се. Няколко човека прикупвачи колят и бесят, грубо казване. Над половината от членовете на Сдружение Пчела Добрич са млади хора, ангажирани сериозно с пчеларството. Според тях носът на евтина продукция и препродаването й като български мед компрометира бранша.